Здравейте, драги зрители, отново. Аз съм Наталия Илиева. Вие сте с втората част на предаването Чист живот. Днес с Петя Атанасова си говорим за личностните черти, които улесняват употребата. И в първата част на предаването засегнахме тази така важна тема за хиперактивността и дефицита на внимание при децата. И всъщност какви са причините, за да се стигне до хиперактивност и дефицит на внимание? Така, причините са много. Има различни теории, има различни изследвания. Като цяло е важна предиспозицията, която не е генетично обременена, с която да стои като, нали, така, дамоклев меч над бъдещето на един човек. Само че е важно да отчитаме именно скоростта, с която протичат възбудните и задръжните процеси. От една страна е биологичната компонента, но много важна е и средата. Как тя бива структурирана около детето. Защото ако има едно семейство, в което ролите са разменени между двамата родители, съответно това се отразява на детето, на неговото възприятие за света и за това как то да се справя в, дали ще детската ясла, детската градина, училището. Така че комбинация от фактори са и затова като цяло е важна не само генетиката, ами и епигенетиката. Как средата може да усили, като аудиоеквалайзер може да усили или да намали проявата на нещо, което ние имаме така като предразположеност. Но дали природно. Ще се... Да, природно. Така че важно е да държим в ума си именно този нали, биопсихосоциален подход, който важи и за зависимите, който като цяло е добре да имаме в предвид. Не да слагаме етикета и до там, а да разбереме и какво обслужва този етикет. Много хора, като чуят дефицит на внимание, си представят може би някаква разконцентрираност, разсеяност или не знам аз точно как да го определя. Как го дефинирате? Как го разпознавате? Така, разпознаването на всичко би следвало да става чрез научно базирани доказателства. Важно е да се изследва средата, важно е да се изследва самия индивид, има съответни тестови методики и не малко са случаите, в които се оказва, че, да кажем, едно дете е с хиперактивни прояви в къщи, но не и в училище или обратното. И да, бих искала да включа и екранната зависимост, защото се получава. Идват родители, които казват, не, то моето дете, то не е хиперактивно, то може да седи с часове пред екрана. Така, да, обаче... Това е много болна тема на много родители. Така е, наистина. И въпросът тук е ние да видим едни по-ранни индикации за това. Защото на мен много ми харесва чух преди няколко години Робърт Кипър, който каза, известен психоаналитик, който каза, че всъщност симптомът е епилогът на една много дълга история. И именно за това е важно ние да можем да проследяваме назад във времето какви са факторите, които са провокирали появата на някакъв признак, който може да е клинично значим. И за това, пак казвам, диагностиката включва информация от родителите, за да се види какво е в семейен контекст. Отделно информация от учителите, независимо дали се касае за ясла, детска градина, училище или някакъв друг тип колектив, в който юношата развива някакви умения. Така че много е съществен този момент и важно е да кажа, че диагнозите в България се поставят от психиатър.
И е добре този психиатър да е част от мултидисциплинарен екип, за да може да се синтезират мненията и наблюденията и на психиатъра, и на клиничния психолог, и евентуално на логопед, и на невролог. Вие давахте много хубав пример с детето, което може с часове да седи пред екрана. Но това не го прави по-малко хиперактивно в същината му. Исках, да. Вие естествено преляхте така и в тази тема за екранната зависимост. Аз тук искам да насоча вниманието пък към тези родители, които наистина смятат, че едно дете, стоейки часове пред екрана мирно и тихо, нямат никакъв проблем. А всъщност бих насочила вниманието към това да го наблюдава детето, когато не е пред екрана. Какво става след тия 5 часа пред екрана? Какво става с това дете? Най-вероятно то не сяда кротко да си рисува или да си играе за си играчките. Ами то точно тогава започва да я изразява тази хиперактивност и този дефицит на внимание. Как може да се прояви един дефицит на внимание? Това, примерно, едно дете се заиграе с една играчка, да я остави след няколко секунди да хване друго. Това дефицит на внимание ли? Или по-скоро? Добре, нали, да не се случва абсолютизиране и затова, нали, има една така по-широка идея за какво е типично. Да. Какво е типично сред по-голямата част от връзниците. И е важно ние да се измерим сред връзниците какво се случва. И зависи на каква възраст е детето. Това е много важно да имаме в предвид, защото децата са любознателни. Те, ако не са любознателни, ако не искат да изследва средата, тогава това е притеснително. Да, в някаква по-ранна възраст. Да, в по-ранна възраст. Така че, доколко... Въпросът е по какъв начин детето, ако е по-малко, играе с играчките, с стимулите. Но много често децата биват хранени пред екраните, биват успокоявани пред екраните, което категорично се отразява изключително негативно на техния мозък. В случая екрана играе роля на основния стимул и когато не е пред екрана, детето започва да си търси тази стимулация. И всъщност това поражда и хиперактивността. Нали? Ако можем така да го кажем по-упростено. Сега, тук е момента и да... Вие споменахте за тестовите методики. И искам с вас по-натам в бъдеще да направим едно цяло предаване за тях, защото вие имате много голяма опитност и знания в тази насока. Но определено това е един от методите, чрез които може да се каже дали говорим при едно дете за хиперактивност и дефицит на внимание, нали така? Така е, да. Няма как да се избяга от научния модел. Има тенденция да се... Така, да се масово да се казва този е хиперактивен или не, този не е, но затова е важно да не гледаме само на повърхността, а да разберем какво означава това, че в момента детето не е концентрирано. Или това, че скача от дейност на дейност, или това, че прекъсва другите хора. Защото важно е, пак ще върна към задръжните процеси. И ако мога да направя така и обвързване с зависимостите. Mm-hmm. Децата, които са не с хиперактивно поведение, което може да е следствие на недобре структурирана семейна среда, може да е следствие на прекалена употреба на устройства. Важно е да разграничим, когато ние имаме поставена официално такава медицинска диагноза. Изследванията сочат, че е немалък процента, в който именно децата, които са с хиперактивност, дали с дефицит на внимание или без дефицит на внимание, всъщност те са много по-уязвими именно на експериментирането с вещества, употребата, прекомерната употреба и съответно зависимостта. Затова, когато се изследва индикациите за това дали имаме хиперактивност с дефицит на внимание, задължително се изследват и тревожността, и депресията.
Аз тъкмо това щях да попитам, каква е връзката между хиперактивността и дефицита на внимание. Разглеждаме случая при децата. Така. И евентуална употреба на психоактивни вещества на по-късен етап. Слабостта на задръжните процеси, склонността да се експериментира, да не може да се отлага импулса, искам всичко тук и сега. Което е много характерно за зависимите. Така, да. И добре да имаме това в предвид, защото превенцията е най-ефективна. Интервенциите понякога са с променлив успех. Именно защото понякога родителите, близките могат да възпрепятстват този процес, когато не са достатъчно добре информирани. Ни говорна за началото, когато споменахте за хроничната болест, първата фаза е отричането, гнева, ако мога първи етап така да го обособя с няколко подетапа. И именно в този момент е удачно специалистите да дадат повече информация на близките и на самия индивид, какво представлява диагнозата, какви са начините за лечение, не само в краткосрочен план, но и в дългосрочен план. И след това вече има възможност семейството, така и близките да се насочат към това, да се консолидират, за да подпомогнат този процес и да има реорганизация на ролите. Но добре е да имаме предвид, че реално тя зависимостта всъщност е също е симптом. Симптом, и ако разглеждаме, че тя е симптом на начина, по който функционира даденото семейство. Mm-hmm. Затова за мен е важна тази част, в която да се разбере какво подхранва това, да влизам аз във връзки на зависимост, и дали ще е с вещества, с хора, с устройства. Да, именно. Не е за подценяване. Така че в тази част си мисля, че е добре да има информираност. И така, много се радвам, че тинейджерите се интересуват от психичното си здраве. Да, склонни са и доста да се свръхдиагностицират самите те. Ами, защото има много информация в интернет, която е безплатно вече, и лесно достъпна. Да, вече отсяването и там е работата да се партнира на родителите. Защото ние, които работим в сферата на психичното здраве, ние не можем да заменим семейната среда. Не ние и това целта, да влизаме в конкурентни отношения, а ние да улесним този процес, да намерят път един към друг и да разберат как симптома всъщност вероятно обслужва една вътрешна семейна динамика. Много хубаво обяснихте каква е връзката между хиперактивността и при децата и евентуално употреба на по-късен етап. И от тук се сещам и за един друг въпрос. Какви други личностни черти могат да улеснят употреба на психоактивни вещества или зависимост към хазарт в по-късен етап? Така, личността се формира, знаем, че основно до 18 годишна възраст, но съответно и тук пак бих отворила едно пространство за говорене за екзекутивните функции. Но това може би да стане на по-късна етап и с други колеги също би могло. Така че ние формираме нашите умения да планираме, да си поставяме цели, да можем да довършваме до край това, с което сме се заели. Mm-hmm. И когато имаме трудности с това да са ни съответно развити за възрастта тези умения за планиране, които са свързани с задържаните процеси, свързани с челните дялове, и в тази връзка хората, които са с хиперактивност, те имат специфика в тяхната електроенцефалограма, която може да бъде установена за щастие и има какво да се направи. Като черти, от едната страна са слабост на задръжките, за която споменах, но е добре да не забравяме и това,
ако човек е склонен повече да преживява в негативния афект. И DSM-5, американският статистически наръчник на психичните заболявания, петата му ревизия, вече отделя част на личностовите разстройства, именно в която може да се изследват като черти на характер, в които от една страна може да има склонност към депресивност, склонност към покорство, склонност към безсърдечност, към манипулиране на другите, склонност към ригидност, към предъвкване, защото злоупотребата вече говори за едно предъвкване и за цикляне. Така е. Тук е хубаво. Ние много голямо внимание обръщаме при лечението на нашите пациенти на способността си те да възвърнат това умение да плануват. Знаете, в употреба обикновено, когато един зависим е в така дългогодишна употреба, почти изцяло губи способността си да планува дори елементарни неща в ежедневието си, камо ли за поставяне на по-големи цели и изпълняване на план за постигането им. И затова много благодаря, че така го обяснихте, за да могат все повече хора, нали, да се убедят в това. И тук вече, когато говорим пък за лечението, ние сме обяснявали в нашия център колко е важна комбинацията между индивидуалната и груповата терапия. Да ни обясните вие как си влияят? Ами, има положителна връзка между двете и не е добре да бъдат изключвани, а да бъдат, те са взаимодопълващи се. Важно е да бъде обхваната личността, което се случва в индивидуален контекст, когато се работи с един човек, но това не може да замени по никакъв начин груповата силата терапия. На групата. Силата на групата наистина е огромна. В групата ние можем и да се скрием. Обаче... Което пак е част от... Да, част от процеса е. Да. Именно да си дадем сметка в какви роли влизаме, какво избягваме, какво проектират върху нас другите от групата. И всъщност това, което може да установи един човек, който има възможност да работи в група, говорим група, която е водена от терапевт, това не отменя пък допълнително включването в групи за взаимопомощ и самопомощ с хора, които имат сходна проблематика или близки с някакви проблеми. Да, там основното е споделения опит. Именно, да. Така че в групата ние можем да разберем какво проектират другите върху нас, какво ние проектираме върху тях, в какви роли най-често влизаме. Така, нали, моята първа любов си е психодрамата. Така че, наистина, радвам се, че вече много колеги правят различни формати, в които да има възможност не само за обучаващи се, но и за по-широко приложение. Надявам се в един момент да стане и така част от процеса на обучение на адвокати, на съдии. Това да. Те да работят с собствените си преживявания, с собствените си емоции, защото иначе е трудно. Трудно е. И доста често пациентите и въобще винаги, когато говорим за работа в група, доста често човек в групата влиза в ролята, която играе в живота си. Да, именно. И това му помага да се види отстрани. Аз съм забелязала дори, примерно, лидерите в живота, как стават лидери в групата, хората с доминиращо пасивно поведение, как го изразяват и в групата, хората с манипулативно такова. Също го изразяват чрез групата. И е много важно пък как се виждаш, защото много често правим такива упражнения, да могат да се видят през очите на другия. Да. И тогава е много силна и себерефлексията. Така е, наистина много е разтърсващо. Да, може да бъде и болезнено, само че това е процеса. Няма ли разтърсване? Всъщност няма терапия. Така. Има замазване. И тогава, да, един симптом може да
изчезне, но ще се появи друг. Кон не се работи на по-дълбинно ниво. И това, което казваме сега за груповата индивидуалната терапия, също се уповава и на това, че всъщност ние хората, колкото сме еднакви, както науката ни така слага с един равен старт, така и на всеки индивидуалността няма как да бъде пренебрегната. Особено когато говорим за лечение в терапия. Да, да, така е. И именно в когато, да кажем, един човек разбира в от груповия контекст, от груповата терапия, неща за себе си, за които не си е дал сметка, нали, да кажем, тогава той има възможност в индивидуален контекст да влезе на по-дълбоко ниво и да преработи по адекватен начин, защото знаем за прозореца на Джой Хари, нали, тези двама изследователи, които казват, че колкото повече ние имаме възможност да получаваме от другите обратна връзка и да бъдем открити, толкова повече се намалява нашето сляво петно. Да. И както обичаме ние да казваме, нали, в индивидуална терапия това да бъде отработено. И аз даже вече ги чувам и пациенти как започват с нашите термини да боравят и да ги използват, което, нали, мен лично ми е индикация, че наистина горят и са вътре в терапията. Много ви благодаря за този разговор. Направо си ви отправих и покана за следващото гостуване, защото с вас има страшно много теми, които можем да разгледаме. Просто 40 минути са ми крайно недостатъчни. Благодаря ви отново за участието. С вас, драги зрители, ще се видим отново следващия петък. Аз съм Наталия Илиева, вие бяхте с предаването Чист живот.